Добро утро! Вече си изпих топлата вода и сега продължавам с чай. Това са билки, които аз си набрах. И чай е изключително ароматен. Днес съм решила да си направя един ден на плодове и зеленчуци. Да ви покажа колко е красиво в момента. Без легендите ми, които се виждат. Ето в тези легенди си събирам дъждовна вода, за да си поливам цветята. Тя става топла от слънцето и се отразява по-добре на цветенцата. Така, днес ще си направя ден само на плодове, зеленчуци. Ще се постарая да бъдат сурови, но ако много прегладнея, мисля да си добавя единствено ризови корички, в които да си завия отново свежи зеленчуци или евентуално някоя задушена на пара тиквичка или нещо такова. Не съм решила още. Първо ще пробвам с сурови сокчета и плодове и зеленчуци. Се отразявам във водата. Това е гледката, която виждам, когато съм легнала на стелката за йога и си правя различните упражнения от легнало положение. Вижте колко е красиво. Смокинята, брезата и синьото небе, което прозира през листата на дърветата. Ще ви покажа какво смятам да си хапвам през този разтоварителен ден на плодове и зеленчуци. Първо ще хапна един банан и ще си направя едно смути с ананас, кайсия, боровинки, листа мента. Ще пия много вода през деня. Аз така или иначе пия винаги около литър-2. Надявам се да успея 2 литра и половина поне да пия. И тук съм си накиснала различни зеленчуци в вода с хлебна сода, защото не знам с какво са третирани, а ми се иска да малко да ги понакисна. Аз така ли, че почти винаги кисна. Ще си направя някакъв зеленчуков фреш или по-скоро някакво смути от нещо като супа гаспачо с босилек, чушка, томати и краставица и после съм си накиснала праскова и кайсия. Може би с още ананас ще си направя още един такъв освежаващ сок. Не съм решила дали да си направя някаква салата за вечеря с малко сол и лимонов сок. Ще преценя според това колко съм гладна. Много интересен цвят се получи. Пробвах го, вкуса е божествен. Невероятна комбинация се получава между ананас, кайси, листа мента и пресни боровинки. Пробвайте, комбинацията е страхотна. За обяд ще си направя един много голям домат, стръкче босилек и една зелена чушка. Няма да слагам нито сол, нито черен пипер. Ще добавя единствено малко лимонов сок, ако е необходимо накрая. И това ще бъде моят обяд. Вечерята ми ще бъдат едни такива сама рол с много зеленчуци и ако гладнея по-късно, смятам да хапна някакъв плод или домат. Лесно мина деня, мисля, че ще бъда доста по-гладна, отколкото съм всъщност. Добро утро от морето и от плажа. Големи вълни, тук вижте как го издълбало. Не съм снимала това лято на морето, не знам дали нещо ще се чуе заради вятъра и вълните, но вижте колко са големи и колко е красиво.
Това е плажното заведение, в което сме почти всеки ден, когато имаме възможност да сме на плажа. Една студена биричка на плажа и след малко ще ви покажа и какво ще си хапвам. Имаме салатка с пилешко и един омлет с доматчета и зеленчуци. И това ще си хапваме на плажа. И после първата лилия цъфна. Вижте колко е красива. Мислех си, че това лято може и да не успее да цъфне, защото доста късно ги сложих в езерцето, но ме зарадва тази сутрин и ви я показвам. От това съм насяла се хращи с капини. Вижте, набрах цяла кофичка с свежи капинки. Сега ще ги измия и ще ги замразя в фризера, защото те са много нетрайни, а няма да успеем да ги изядем за примерно ден-два. И ги замразявам за зимата, за смутита или други сладоледчета, десерти. В летните жеги най-много ми липсват млечните продукти и по-точно киселото мляко. И ще си направя един веган таратор. Показвала съм как се прави в, мисля, че най-първото видео, но нека за леко припомнене или за някой, който се е включил след това, ще направя отново рецептата. Тук имаме овесени ядки, тези в случая са безглутенови и сега ще си сипя на око. Обикновено слагам около 3-4 супени лъжици. Толкова е достатъчно. Във всички варива, въобще каквото и да отворя, винаги слагам листенца дафинов лист и така много успешно се преборих с всякакви молци, боболечки по шкафовите, винаги нещо се разваля. И с дафиновия лист слагам в ориз, флеща, в абсолютно всичко, брашна, много ефектно и успешно се получи. И сега ще залея с вряла вода. Когато бързам, заливам с вряла вода. Ако имате повече време, може да оставите овесените ядки да се накиснат и в студена. Ще сложа малко, за да набъбнат. После ще добавя студена след около 10 на минути. И ще го сложа в хладилника да се охлажда, защото искам да бъде студеничко, лятно, прохладно. Тези овесени ядки са доста финно смелени и много бързо набъбнаха. Сега добавям още студена вода. Колкото по-малко вода слагате, толкова по-гъсто става млякото. Аз си го правя горе-долу с консистенцията на айран. Сега ще го пасирам и ще го прецедя през цедка за чай. Готово е. С овесените ядки става много хубава пяна. Сега сипвам. Да видим с една ръка как ще ми се получи. И започвам с една лъжичка да бъркам, за да мога да отделя течността от финните смлени ядки. Това, което остава, може да добавите към закуска или към някакъв десерт. Спирам камерата, че ми е трудно с една ръка. Ще ви покажа вече прецеденото мляко. Ето вижте гъстотата. Абсолютно като истинско мляко. Върнах прецеденото мляко в контейнера и сега добавям останалите съставки. Имам сока на половин изцеден лимон. Много важно нещо е да добавите чесъна към млякото и да го разбиете заедно. Не винаги добавям от моето веган домашно сирене, но в случая ще сложа за допълнителна масленост. Ако нямате, може да пропуснете тази стъпка или да добавите малко кокосова мазнина без аромат, сол и пипер. Моя е бял в случая. И това са съставките, които добавям към млякото. Сега го пасирам и оставям да се охлади добре в хладилника. Това спокойно може да се пие и като айран. Нарязах и посолих една краставица. Не съм е белила, защото тази е от градината. Добавих копър и сега ще разбъркам и самия таратор. Така, млякото вече е добре охладено и го добавям. Слагам малко зехтинче.
и орехчета. Леко разбърквам и вижте, консистенцията е изключително подобна на оригиналния таратор. Може би една идея по-рядко. Тази вечер за вечеря съм направила различни лятни салати. Това са червени и жълти домати с песто от магданоз и запечена тиквичка. Тук имаме една леко азиатска с моркови, краставици, сусамово масло, малко соев сос и оцет. И една класическа картофена салата, но с малко по-интересни съставки в нея. Освен варените картофи, мариновах зелена, червена чушка и червен лук с балсамов оцет и рига. Добавих кисели краставички и дресинг с майонеза, горчица, сусамов тахан и лимонов сок. На вкус съм вкусила с сол и черен пипер. Една цветна и лятна вечеря само от салати. Летните вечери на Морска гара са много красиви. Вижте колко е осветено. В момента е малко след залез, още не е тъмно. Как заведенията се отразяват в морето. Всякъде се чува приятна музика, аромат на риба, паста или друга храна. Чудесно място за вечеря. Една панорамна гледка ви правя. И тук вече е пристанището и последните лъчи от залеза.